В западната изложбена зала на градската художествена галерия в Стара Загора днес ще бъде открита изложбата «Мексиканска графика». В експозицията ще бъдат представени творби от фонд «Мексиканско изкуство» на градската художествена галерия в Пловдив. В изложбата са включени 52 графични произведения от известни мексикански автори, творили през 60-те и 70-те години на миналия век, които за първи път ще бъдат показани пред публика извън града под тепетата. Селекцията е направена от общо 1150 графики, дарени от Мексико на България по случай 1300-та годишнина от основаването на българската държава. Сред подбраните автори в изложбата са Гилермо Силва Санта Мария, Франциско Морено Капдивила, Антонио Диас Кортес, Леонел Мерсие, Игнасио Манрике, Пилар Кастанеда и Франциско Моя. Куратор на изложбата е уредникът на фонд «Мексиканско изкуство» Моника Руменска. Експозицията има и допълваща интерактивна мултимедийна част. Старозагорци и гостите на града ще могат да разгледат изложбата до 25 февруари.